Защо в Гонг не пише нищо? Я да видим моторни Формула 1. Хамилтън ще кара за Ферари. Тоест искаш да ми кажеш, че Ферари ще разкарат Люклер. Така, ще напуснат така. Ще стане така англичан. Сайнс ли? Ха? Защо Ферари си махат по-добрия пилот? Е, верно ли не мога да пиша коментари, бе? Верно ли не мога да пиша коментари? Много тъжно. Какво мисля за Хамилтън в Ферари? Да го духа Хамилтън и да го духат Ферари. Хамилтън е най-посредствения велик пилот на всички времена. От всички, които имат много титли, Хамилтън е с много най-посредствения и най-подкрепения от ФИА. Карал най-доминантните коли. Най-некадърния. Това е човек, който грам не е помагал през годините на инженерите си, грам не е помагал на отбора и единственото, което прави, освен да кара, е да ходи по някакви модни ревюта с дрехи, които са под всякаква критика. И да се оплаква как го дискриминират в спорта. Защото единственият черен пилот някога. Аз мисля, че дискриминацията е в обратна посока. Защото единственият черен пилот някога. Защото аз дори не мога да разбера защо по дяволите през 2024 година все още някой говори за цвета на кожата на хората. Смисъл, what? Това е като квотите в трейлера на Riot Games. В залата за срещи една жена, една азиатка, един черен. И двама LGBT. Смисъл, защо живеем в свят, в който хората не се избират на база способностите им, а на база някакви квоти, за да има привидно диверсификация. При положение, че всички знаем, че Riot Games е китайска компания и освен в американския им офис, повечето хора, които работят, са служители на Tencent. Ще ги cancel culture. Ама те по този начин сами привличат cancel culture. Смисъл, той е позитив фидбак лук. Както и да е, тръгнахме от Ферари. Аз не си мисля, че Сайнс е по-добър от Люклер. На база резултатите им от последните две години смятам, че Сайнс е значително по-добрия пилот от Люклер. И ми е много странно, че Ферари залагат на Люклер. 2025-та. Добре. Най-вероятно Хамилтън залага, че като се сменят регулациите за двигателите 26-та година, ще може пак да спечели титул. Обаче, ако Ферари остават Люклер вместо Сайнс, това означава, че Хамилтън или ще им бъде втория пилот, или ще ги оставят да се борят за титлата. А Хамилтън, когато е трябвало да се бори с съотборника си за титлата, е 1-1. Тоест, или трябва да стопира Люклер, ако Ферари имат най-добрата кола, или трябва да падне от Люклер. Хамилтън два пъти е губил от съотборника си. 2009 и 2016 година. Шумахер никога не е губил от съотборника си. Сена е губил от съотборника си, между другото. И Ферстапен е губил от съотборника си. Само Шумахер не е губил от съотборника си. Нали, с изключение на 99-та година, когато си счупи крака и Еди Ирвайн, ако не се лъжа, беше втори след Мика Хакенен. Но, нали, 2-1. 2009-та, да, Бътън го смаза 2009-та. Не, кой му беше съотборник 2009-та? 2009-та Бътън стана шампион, но кой му беше съотборник? А, окей, добре. Барикело. Със сигурност имаше една година. Чай да видим. Чай ще питам направо чат GPT. Със сигурност знам, че поне два пъти е губил от съотборника си. Hamilton finishing fifth. Team with Kovalainen. Така. Hamilton... А, 2010-та Бътън го е бил. А да, Button was the first teammate to outscore Hamilton over a season in 2011. Така, Fierce Rivalry, Rosberg managing to win 2016. А, Bottas, така, he consistently... А, Russell не го ли би? Hamilton така, finish exist. Да, Russell го би също. Значи Hamilton 3... Чай малко. Russell би ли го 22-а година? Да, Russell го би 22-а година. Тоест Hamilton 3 пъти е губил от съотборник. Три пъти. The exception was 1999, where Schumacher suffered a leg injury. Yep, Шумахер няма изгубена през първата си кариера, защото той втората се върна за да помпа Нико Росберг. Но изключая тези три години и 99-та, в реалната си кариера Шумахер никога не е губил от съотборника си. Само това ще ви кажа. И никога не е имал толкова доминантна кола, колкото Мерцедесите.